Бъдещите татковци ще могат да гледат от собствения си домашен компютър как тяхното бебе се ражда. Стига, разбира се, силния пол да има сили за това наистина голямо изпитание. На него не можа да издържи обаче столичният кмет Бойко Борисов. Аз ме е страх от инжекции и ви казвам, че... Аз ме е страх от заболекар. Аз ме е страх от инжекции и ви казвам, че... Добре, че се жените, не е това наше задължение. Раждаемостта ще спадне сигурно до нулата. Ето как би изглеждал най-големия кошмар на Бойко Борисов. Аз ме е страх от инжекции и ви казвам, че... Спокойно. Дишайте дълбоко и започвайте да напъвате. Еваля, аз кучум, ахмаче, момченце бе. Ето го и вашето бебче.